Первая Куковская группа. Читалище «Искра» 1932, село Калуяново. Посрещане в дома, заораване и засяване. Да се готви Куковска група село Драгоданово. Е, мъйки! Илья, къде се запиля с баба ме? Айде бе, вино отиде да точи за вино, остана. Кукер ти жду от бе. Айде бе, че да не му дари някой глобка да дам. Ай, малко. Е, чува съм на врата, сега ще дойда. Ай, е, чува се, идам. Здраве да не се отървети! А да видим сега булка. Ко ще направиш, какво ще благославяш, не знам. О, да сте живи и здраве. А, тъй. Булка. Е, дяко бе, дай да те целуваме ми на ръка бе. Да сте жив и здрав. Мъжо, почерпи сега булка тази година, като по новинци. Айде на здраве, да сме живи и здрави! А нека почерпяме кукерта сега! Айде, замете се от питката, да е плодородна годината! Окей, скачай! Моя ступаня цяла година го боли кръста, бе!
da zeme da go potapče malo tukaj. Zala izmaza i mi, a početni si je pak vulkata godinika, a će da blagoslaja kršta ta vulkata. Ano, ano, Vintu, ajde vulka, blagoslaja kršta ta, da vidim ko se rečeš. Minulata godina берекетна с година, още по-голям да е! Много здраве в тази къща! Амбарите да са пълни с жито! Айде живи и здрави! И ви да сте живи и здрави! Има ли где да дам сега те здрави? Тук кой ги събират? Има, има! Айде, Зумило! Да, тук има! Сипвам, сипвам. Ате, да носиш на децата там, една пита да я направиш. Бука, я търкувам струнката да видим кога ще е годинта. На място. Ехе, много берекет ще има тази година. Да вземем да тръгваме, че имаме работа и на нивата. Айде, айде. Благодарим, че да посрещнахте. Айде, останете със здраве, че до година пак ще ви чакаме. Айде. Подготви пуга, ще измеря нивата и захваща ме.
Бука, вода во овите и почва. Ciao, Randolph!
Haide, brazda! Техническа пауза, докато започне представление.